Сега чакаме всички. Окей, сте, нали? Да, точно. Добре, много политичко. Значи 4 часа вече, сега спогледнах часовника сме тук. Имахме 1 час и нещо среща с ръководството на районното управление в Ботевград. Състава, който беше на лице, всичките ги извикахме. Тук с мен са главен секретар, директора на главна дирекция национална полиция, господин Терзийски, Григоров на директора на областната дирекция, неговия заместник. С тях и целият състав. Говорихме си много откровено, много неща чух и от тях, и за мотивация, и за много ли са, малко ли, всички тези въпроси ги обсъждахме. След това срещата сега започва в 2:30 и сега свърши с кметовете. Благодарим, че всички бяха на 20-те населени места, включително и кмета на Ботевград. Доволен съм от всичко това, което чух от тях, защото и те разказаха подробности, които, разбира се, винаги е важно. Аз чух професионалното ръководство, винаги, както знаете, правим срещи с кметовете, чухме ги и тях. Едно се очертава от всичките едва ли нека така червена линия. Състава е по-малко. Поради ред причини, обективни, къде не обективни, съкръщения, напускания, слухове за пенсиониране. Много хора от 15-та година, те неща, които слушахте от други колеги, които са запознати от телевизора, те също казаха, че трябва да бъде увеличен състава. Автомобили нямало, 10-5 работят, от тях май 4 всъщност са движение в момента, патрула е един за цялата община. Ред други въпроси, които обсъждахме. Включително за камери си говорихме с кметовете, където има и е добре. Разбрах, че тук има добри камери, наблюдават се, кмет е осигурил над 100 камери, доколкото разбрах. Ние ги наблюдаваме също от МВР, имаме възможност, те имат там дежурство постоянно, центъра се наблюдава. Тук съм, нека го кажа и това, не защото се случи случая с Пелов и другото лице. Искам да ги споменам дори по име, те са доказани престъпници. Това само преля чашите. И дойдохме да видим какво правим между двата случая, защото има един колев, който навък. И освен това, сигналите, които получавахме. Нека го кажа бавно, защото някой обърка от вас и може би не съм бил аз точен. Господин Нотев, ноември месец още ми подаде сигнал, той е избран от областта и ми каза, бе, там нещо в Ботевград не е наред. Или са малко полицаите, такъв сигнал. Той не ми е казал нищо за Пелов, не знам що беше тази интерпретация, само скоба да го подчертая това. След това още един път ми каза. Той даже ми припомни, че съм реагирал веднага, че сме осигурили двама души и така нататък. В момента има двама души дадени от тогава, от ноември месец насам. Професионалното ръководство е реагирало на тази информация от народния представител. След това още обявяваме конкурса двама, явява се по-малко, взимаме един. Сега има обявен конкурс или ще бъде обявен, но поне е одобрен от комисия за още 5. Дали са много или малко, те първо ще стане ясно. Преди ви дам възможност за въпроси, да ви кажа какво решихме, защото това е по-важното. С всичките тези разговори, които направих. Вземаме няколко мерки веднага. Първо, усилваме и оставаме усиленията, които ще бъдат на място. Значи тук ще има каквито сили прецени професионалното ръководство поне 2-3 месеца. Първо, докато приключим случай с другия затворник, който е избягал и който може и той да е някъде тук. След това, докато така нормализираме обстановката, да използвам тази дума в Ботевград и региона, това е първото нещо. Втората мярка, ще направим такава среща, те пожелаха кметовете. Кметът предложи, ако може, на 6 месеца човека, нали, говоря за Ботевград, главен секретар уточни, не, всеки месец ще правим такава среща. Кметовете, всичките на 12-те общини, кмета на Ботевград и ръководството на районното управление, ако трябва, Григоров също ще присъства, говоря за областната дирекция. И ще се отчитат да знаят какво правим ние, това добре ли или не, да ги чуваме те как го усещат. Това го правиме след това. Понеже говорихме за дали са достатъчно, много ли са, малко ли са полицейските сили тук, 40-50 човека назначени в момента, щатът бил 60, казах ви, че правим увеличение. Да, ама сравнено с другите населени места, Сливница, Елин Пелин, Самоков, много ли са, малко ли са. Предложението, което направи Григоров, събира ги всичките, идват тук кметовете, областният управител зад мен трябва да е Тодоров Илян, по негово предложение той има тези правомощия, ще покани кметовете да дойдат, събират се, те ще решат къде и обсъждат и това съотношение с професионалното ръководство. Разпределени са право полицейските сили, правилно. Нали, те си имат критерии, ще чуем какво казват кметовете, ще стане в най-кратки срокове, това е правомощие на областния управител, той ще го реши. И последната мярка, която вземаме, главният комисар Тезиски каза не, това е негово предложение, гледайки професионалното ръководство, консултирайки се помежду си, измислиха, че няма да взимаме от тук, както го правим обикновено, знаете, когато дойде лято или пък зима, за сезона командироваме хора, включително и за председателство. От Ботевград, поради тези причини, няма да взимаме хора. Тези, които са служителите, ще се опитваме само да ги величаваме чрез кметовите конкурси, както знаете, в Министерството на отбраната, без да взимаме сили от тук и да ги пренасочваме по морето, както ще направим с други общини. Ето тези 4-5 станаха мерки, решихме накрая и така се договорихме. Аз се надявам, че това ще проработи и всичко останало, след като завърши анализа. В момента има един частичен анализ от професионалното ръководство. Аз се надявам, че те ще го довършат, за да решим какво се случи с Пелов.
бяхме ли с правилната страна? Има ли някой, които са пропуснали нещо, както от телевизора чух и други професионалисти, едни ни защитаваха, други ни обвиняваха. Ние внимателно и днес това си говорим, аз ги помолих всички, да не коментират кой какво и да правим някаква ответна реакция. Напротив, ние много внимателно слушаме, аз поне, предполагам, че и колегите, и това ги помолих, да видим къде има нещо положително, някаква критика, за да се поправим. Защото останалото са приказки за потекране и популизъм. Където има забележки, които са такива, които могат да ни помогнат в работа, да се съобразим и да напреднем напред и хората тук да се чувстват спокойни. Ботевград, районите, селата, тук има ли такова, кмета някъде трябва да и той зад мен е сигурно, чух в началото Димо взе думата, го запомних, 50% има хора, които са не са от ромски происход, но там се справят ли такова, но иска хора и той. И всичките ги чухме буквално, почти всеки един от тези кметове, от тези населени места, каза какви са му болките. Така че с това да приключа, ако имате някакви въпроси, заповядайте.